Правило 2. Не продавайте продукти, продавайте мечти. Стратегията на Apple включва продажбата на глобален пакет от мечти и лични преживявания. Тя прави почти всички други продукти да останат незабелязани, ако не носят логото на Apple. Както казахме преди това, Apple успя да създаде продукти, които вече бяха на пазара. Защото хората знаеха, че когато купуват продукт на Apple, те не само купуваха част от модерната технология, а малко парче идеология, което да сложат в джоба си. Apple е различна от всички други марки, защото за Стив Джобс потребителите не бяха просто потребители. Те бяха хора. Хора с мечти, надежди и амбиции. И именно заради това той накара Apple да създаде продукти, които да им помогнат да ги постигнат. В книгата «Какво направи Стив Джобс толкова успешен» ще ти разкрием още от доказаните принципи и методи, които създателят на Apple прилагал с години по пътя си към върха.